Така, отворих си един от предходните файлове, предходните упражнения, които правих, и изтрих това, което бях правил, като си оставих изображенията, които ще използвам и за мащабиране, и за съответно за получаване на по-вярна представа. В тази връзка ще започна със създаването на една 3D скица. Фактически днес ще направя опит да изградя рамката на тази количка. С всички тези уточнения, които и разлики, които ще се получат, тъй като фактически в момента оригиналният продукт е съставен от тръби, които могат да се разглобяват или могат по определен начин да се освобождават, което съответно води до възможност продукта да бъде свит и смачкан и съответно сложен в багажник, на кола и така нататък. В тази връзка ще започна с една помощна конструкция и ще припомня всички тези неща, които коментирахме и преди. Сега в момента обаче ще изключа една от картинките. По принцип ще изключа Front Picture, ще я скрия, тъй като ако започна да изчертавам, ще загубя възможно да контролирам нещата. Сега имам една равнина, която съм запазил. В тази равнина се намира ос 1 axis. Фактически ще ги използвам като място, където ще рисувам и ще използвам, за да нарисувам другите неща. Какво трябва да видя? Трябва да видя къде се намира колелото ми. Спрямо уста. Виждате, че ето тук е уста ми, а рамката е ето в тази зона. И ще използвам, тук виждам тръбата, която е използвана, виждам посоката, в която ще се развие. Съответно, в края ще направя и ето този захващащ механизъм, който нарекох го механизъм, но това е по-точно греда за закачване на количката. Не е механизъм, тъй като теоретично не трябва да бъде подвижен. Тук в случая обаче може да бъде разглобен, вижда се в тази зона. И в тази връзка аз сега ще създам една равнина, която ще застане, грубо казано, в средата ето тук. И визуално преценявам, че това са около, може би, 20-30 мм. Ще избера 30 мм, след това ще преценя дали има нужда да преместя равнината. Фактически аз ще направя една скица, която ще направя отгоре. Съответно ще се опитам да хвана някакви ъгли, които има, примерно в задния край количката може да бъде малко по-широка, след това да отива напред малко по-тясна. Фактически, ако се върнем към тази картинка, не трябва да прекалявам с свиването в предната част, но ще направя един леко намаляване на размера в предната част, с идеята да създам малко по-интересна форма. Така че ще започна първо с създаването на една нова равнина. Ще я създам спрямо равнината Plane 4. Ето от тук, използвайки референс геометрия, ще създам равнината, която даже визуално сега ще е повдигна. Да, 20. Има някакъв наклон, който аз обаче ще избера да не спазя. Така, тук ще избера равнината ми да бъде на 25 мм. Фактически се прецелвам в средата на тръбата и тъй като в задния си край при закачване към велосипеда е малко по-нисък, предния си край е по-висок, аз избирам да бъда в средата между 25 и 30. Имаме тази равнина и ще създам моята скица. Сега тук има няколко тънки момента. Тъй като съм застанал отгоре, ще си покажа да виждам axis къде се намирва
и ще се опитам спрямо нулева точка да създам самата схема, тъй като искам да използвам и това, което виждам от гърба, за да създам рамката. Фактически ще бъде правилна форма, но грубо казвам пресечен трапец напред и пресечен трапец нагоре, като отстрани рамката ми ще бъде закръглена. Поради тази причина сега ще си създам скицата. Ще използвам това, че имам нулевата точка, т.е. ще използвам самата нулева точка като място, за където да се захвана. И ще започна с един правоъгълник, който обаче правоъгълник ще бъде помощен. Той няма да участва в последствие в изработването на конструкцията. За целта ще направя следното нещо, тъй като задната си част обекта ми е малко по-голям, центъра на правоъгълника ми трябва да отиде малко по-напред. След като го изчертая, ето тук в ляво имам For Construction, като по този начин задавам размера. Сега ще кажа първо, че тези два елемента съвпадат вертикално. Ще се скрия тази ос. Тя е ясна, че се намира в нулевата точка. Ще скрия и равнината. И сега ще трябва да оправя малко размерите. Как ще ги оправя? Ами в първи момент малко ще бъде на око. Ще се опитам да застана спрямо бек. Ето така. И ще се опитам визуално да разбера сега. Ето нещо такова. Попреместих. Да, тук е средата на тръбата. И фактически от тук ще взема пък някакъв мащаб за самата тръба. Предполагам, че 18 по 1 или 18 по 1,5 или 16, ще видим на по-късен етап. Фактически широчината мога да я задам в момента. Аз ще направя точен размер. Те ми излезе 477, аз ще направя 480. И същото нещо ще направя и отпред. Сега ще трябва да застана обаче в срещу изгледа страничния. За моя радост почти съм оцелил, като тук имам съвсем малко да преместя. Ще го направя визуално. И съответно тук, хайде да не го правя в момента, ами да оразмеря първо ето от нулевата точка до тук с точен размер. Казвам, че е 263, избирам да бъде 260. Така, подключвам се за сега с оразмеряването. Отново застан отстрани. Само че искам ето така. И сега ще се опитам отново да си преместя тази точка. Не ми дава. Окей, ще го размерявам тогава. Около 20 мм трябва да вдигна. 756, 760. Ще го направя 800. Извинявам се. Така, малка проверка визуална правя за размера. Така, малко по-голямо ми се получи. Това не е проблем. Така. И това е скицата ми, първата ми скица. След това обаче ще започна да правя една 3D скица, като ще използвам, т.е. правя нова скица, която ще бъде 3D и отново обаче ще бъде помощна. Фактически в началото правя само помощни скици. Това беше скица, която изчертах в равнина и беше 2D, а сега ще направя 3D. Фактически тя ми позволява да определя мястото на самата на размерите,
Като по този начин ще мога да контролирам в последствие, ако се наложи да променя самата количка, става много лесно, връщам се в първата скица или във втората и променяйки някакъв размер, количката, съответно, конструкцията ми ще се промени. Така че започвам да правя 3D скицата, стартирането на 3D скица, отивам в Tava Sketch, ето тук в този етап избирам да направя 3D скица и ще използвам основно осева линия, като обаче ще се хващам и ще заставам в... Така. Сега върнете внимание, че по някои от осите имам възможност да ги използвам. В случая ще кажа, че това е по Y и тази се стана добре. Сега се опитвам като височина да определя височината ми е добре. Единствено малко визуално трябва да правя нещата и ще уразмеря така 620. Така, това ми е в пространството. Сами виждате обаче, че тук ще трябва да правя допълнителни елементи. Сега ще направя и за... Ще отида към предната част. Отново ще се избира помощна линия. Ще започна от този ъгъл. Ще се издигна нагоре. Ще да стана така. Сега имайте в предвид. Единствено тази линия е ясна на къде. Тези са пространството, на където им падне. Така че аз ще попреместя и ще кажа, че искам тази линия да бъде по-осигна. Ето тук си гледам осите. Аз малко съм свикнал и поради тази причина ми е малко по-лесно да се справям. Примерно това е по ос Y. Извинявам се. Да, не. Това е по ос Х. Извинявам се. Ето го. И после казвам, че тази и ето тази са равни. И по този начин създадох тази рамка. Ще продължа с още помощни линии. Фактически с тази 3D скица създадох някакъв контур. Следващата стъпка е да създам примерно елемент, който да определи тук долната част. Или това нещо мога да го оставя за по-късен период, но да обърнем внимание как изглежда количката, приемаме, че тук върви нагоре и съвсем леко влиза навътре. Тоест аз няма да влизам навътре в задната си част, а ще го правя да отива напред, но все пак тръбата ми трябва да стигне до тук, след това да вземе този завой и да премине по тази крива. Поради тази причина ще си направя една линия, помощна ето тук, ще си направя и тук една помощна линия и ще трябва да погледам дали нямам някакви наклони. Виждате, че тук тръгнах, но тук имам наклон назад, което означава, че ще трябва да направя, даже в момента ще направя това нещо. Примерно тук ще застана и ще изтегля в тази посока. Като тази ми ос е линия по ос, тя е хоризонтална, ви кажа, но аз искам да бъде по ос Z. Така. Другото важно нещо, като височина и дължина, трябва да го дам размеря, тъй като тя ще ми определя примерно 380 и тези 90 мм назад. Така. И по същия начин ще построя и отзад. Но за сега няма да го правя, след като скрия картинката ще се случи това нещо. Следващата стъпка, която трябва да направя, е да направя тук горния край една линия, която да върви успоредно на ето тази линия и да бъде на ето това ниво и вече тук ще трябва вече с някаква дъга на по-късен период да го направя. Така. Как ще го направя? Ами ще застана отстрани. Ще
ще избера ето това място, ще си избера нова помощна линия, ще хвана ето тук и в момента, в който съм се хванал, отивам и... Така, имайте предвид, че да, може да има преместване във всякакви посоки, така че първото ми нещо, което правя е да хвана ето това разстояние, което ще бъде 110 мм. После ще кажа, че тази линия е по ос хикс, а тя има нещо друго. Да, има някаква паралелност. И тази точка ще е хвана с ето тази линия, ще ги събира. Така. Тъй като смятам отпред малко да скъся, сега ще направя фактически още така, една линия, която ще върви до ето този ъгъл и съответно ще направя от тази страна подобна линия. Това ще е свиването. Ще оразмеря, че това свиване ми е в рамките на кажем 30 мм. Същото го правя и от тази страна. Така, направата на 3D конструкцията по принцип е доста пипкава работа и много от нещата трябва да се синхронизират. Фактически сега, ако искам да постигна ето тази рамка основната и след това да направя да тръгна по височина от тук до тук, след това да отида в тази посока и след това да отида в тази точка, ще трябва да създам, по принцип мога да го направя с 3D, мога да направя с равнина, по принцип на мен ще ми бъде малко по-лесно да го изясня с равнина. Как ще стане това нещо? Ще си скрия сега тези две картинки, тъй като за сега няма да ги ползвам, а трябва да довърша някои неща, картинките ще само да ми пречат. Така, от тази точка, в тази посока и ето така. Тук казвам, че искам да бъде по хикс, а това казвам, че искам да се хвана ето тук. И съответно да бъде по зет. Така, имам тази задна част. И сега ще създам една равнина, която ще започне от тук, ще мине през тази точка и там ще създам още една слита. Т.е. аз ще създам още две равнини. И в някакъв момент ще скрия тези няколко скици, които ще направя, които са помощни, за да съответно за да се случат нещата. И накрая, при всичките помощни скици ще си направя една 3D конструкция, която ще използвам, за да създам заварената конструкция на тази количка. Продължаваме нататък. Първо ще създам равнината. Как ще създам? Ами ще използвам ето тази линия и ето тази линия. Когато имам две линии, отивам си в Future, Reference, Geometry, Plane. Имам равнината и ще направя още една равнина по същия начин от другата страна. Ще избера ето тези две. Ще кажа OK. И сега ще трябва да нарисувам в тези равнини по една скица. Ще започна с ето тази равнина. Сега, в нея ще стартирам скица. Ще погледна Side View отстрани. Ще си включа Side Picture, за да мога да изчертая нещата така, както си ги представям в тази скица. И не забравяйте, че тази равнина, която съм в момента скица, за която ще създам, е малко усукана. Така, помощната линия аз ще я създам с... ето виждате, че се получи разминаване. Трябва да скъся тази линия. Ще го направя след малко. Какво ще нарисувам? Ще нарисувам контур, който ще тръгне от тук. Ще стигне до тази точка, ще стигне до ето тази точка. И съответно ще се опитам да проследя тази кривина. Така.
Ами добре, почваме да чертаем. Така, ами да изчертаем този контур. Сега ще го изчертая с прави линии. Избирам да го направя с прави линии, тъй като в по-късен етап, примерно сега ще застане тук, ще стигне до тази точка, даже може би няма да ме пусне, но даже задължително ще изляза. Така, и ще стигна до ето тук. Или, хайде нека да направим следното нещо. Това ще бъде една крива и до тук ще бъде другата крива. Сега ще трябва да закача точките. Да кажа, че тази и тази съвпадат. Тази и тази съвпадат. Сега, понеже има това усукване, е възможно да има проблеми с малко с координацията, но това в случай не е толкова важно. Позволява до известна степен, ето тук, тези 165 мм, след това ще го размеря, няма значение къде, до ето тук. Нека да бъде това 560. Фактически кривата ми е окей. Излизам, но ето тук установих, че имам проблем с този размер. Ще го върна 70 визуално. Малко още. 60. И тъй като съм правил нещата да изглеждат окей. Ето имам си равнината, имам си скицата. Какво правя? Ами скривам този плейн 6. Същото нещо трябва да го направя и в плейн 7. Сега няма да има нужда от картинката, така че след пича ще изкрия отново. Така, там да погледнем дали всичко е наред. Ами не е съвсем наред. Сега, това съвпада с тази линия, обаче не трябва да съвпада с линия. Трябва и тук. Съвпада. Да погледнем другите неща как са. Изглеждат добре. Правя същото нещо и в тази равнина. Равнина 7. Обръщам към себе си, въпреки че искам да гледам през Side View. Така. И правя подобна картинка. Сега тук има един не много удобен момент и затова ще избера да правя първо картинката ето по този начин. После ще отида в 3D пространството, за да мога да кажа, че искам примерно ето тази точка и тази искам да съвпаднат и съответно тази и ето тази искам да съвпаднат. И тази, и ето тази точка, въпреки че те не трябва да съвпаднат по този начин, има едно отместване. Окей, ще избера линията и ще избера точката и ще кажа, окей, значи не стане по този начин, после, окей, не стане добре, ще се опитам да събера тогава така. Така се получи. Тук долу е ОК. Тази точка ще я... да, ще трябва да сложа. Ще питам с пирсинг. Да, с пирсинг стана. И ще трябва да затворя временно, за да оправя тази и да видя какви размери съм използвал. Това съвпадение не е много добре. Хубаво е да е с... Сега, разликата, т.е. в 3D пространството, много често, когато се опитваме да се закачим към някаква линия, която не е, не лежи в същата равнина, е усупена в пространството, е по-добрия вариант да изберем пирсинг. Пирсинг буквално означава
Там, където се намираме, се опитваме да се залепим към равнината. И така, 560-165. Трябва да размера точката. Мисля, че беше от тук. 565. И имам в вертикална посока. 165. Така. Сега ще проверя дали са на едно и също ниво. Най-лесният начин, хващам двете точки и използваме този инструмент, който трябва да ми каже, че по Y нямам никаква разлика. По принцип по Z имам малка разлика, което означава, че има разминаване, което ми е много добре. Сега, по принцип исторически бих могъл да стартирам една скица и да направя една линия и другата да им направя пиерсинг, но ще се опитам отново да се върна. А, да, 560. Да, 565. Така. И в случая вече имам тази конструкция. Скривам си тази равнина и ще започна да правя вече нова 3D скица. Която 3D скица ще използва която ще използва тези предходните. Фактически ще създам долу един правоъгълник. Замислям се кръглата тръба дали е добре да бъде с заварка или с... Да, ще бъде с заварка. Ще правя семпла конструкция, така че избирам да направя правоъгълна, за да ми се получат елементите. От тук до тук ще бъде правоъгълна, а вече в тази зона ще си направя 3D скица, която ще бъде под формата на лега. И ще използвам същите равнини. Окей, ами да стартираме тогава нова скица, 3D скица. Вече ще използвам линия и ще се закачвам по ето тези точки, без да се притеснявам за каквото и да е. Така, стигнах до тук. Мога да се опитам да стигна и до тук. Въпросът е, нека да погледнем обаче как е страничната. Така, тук имаме прав участък и нагоре имаме прав. Точно така ще го направим. Ще използвам отново линия. Това ето тук. Сега обаче трябва да знаем, че тези линии, които направих, се оказва, че ще трябва да ги използвам и да създам укрепващи. Тоест не мога да направя само конструкция без, примерно без да имам тази линия. Така че ще си направя и тази линия. Окей. Сега какво ще направя? Ще направя линия, която минава ето така. Съответно тук ще я закача. И за да създам кривината ще използвам фаска. Като ето тук някъде отново ще трябва да сложа укрепваща линия, тъй като конструкцията няма да е здрава. В долния край също е хубаво да има, т.е. в краката на децата е добре да има укрепване. За целта, примерно, ето тук някъде в средата, ще използвам средата на двете линии, за да мога да създам добре размерена линия. И съответно, ето тук отпред обаче допуснах една малка грешка. И сега ще я поправя. Така, стривам тази линия и ще направя малко повдигане.
тъй като е много неудобно да се създаде триъгълник в предната част. Тоест ние може да я създадем, но в един момент ще стане това място нефункционално, така че около ни 200 мм в предната част ще бъде добре да има линия, която да ни помага. И ето така. Сега казвам, че това е по ос Хикс. Виждате, че избегнах закачването. Това е по ос Y, тъй като при закачването понякога не мога да постигна ефектът, който търся, а именно да посоката. Затова предпочитам да ги слагам произволно в пространството, а в последствие да минавам през тях и да ги поправям. Когато работите с 3D скица, основният контрол се получава не визуално, а чрез използване на разстояние по Х, по Y и по Z, спрямо някаква предходна оразмерена точка. Примерно ето сега, на това нещо ще кажа, че искам да бъде около 160 мм. Сега количката ми ще започне да прилича малко по-на друга. Сега тук има един тънък момент, да се надявам, че ще е окей, няма да се повреди. И следващото нещо, което трябва да направя, да погледнем обаче картинката. Само че не искам равнината, а искам Side Picture. Да погледнем, може би в ето тази зона тук отдолу, виждате как има ето този прозорец. Може би на това ниво, някъде от средата, изтегляйки, само да стана срещу Side Picture, да създадем от средата до ето тук някъде още една линия. И това ще стане последния начин. Взимам си линия, хващам средата и хайде и тук средата. Само че, понеже имам картинки, и нещата ми се разбягаха. Окей. Така, не ме пуска. Някъде съм се закачил. Да. Окей. И може би тук отзад също ще създам подобна укрепваща част. Скривам си Side Picture. Ще започна ето тук, ще отида към средата и ще дойда ето тук. Така, това е конструкцията ми. Съвсем спокойно мога предходните, започвайки от първата скица, тази, мога да ги направя да не се виждат. И съответно ще използвам филет за ето този елемент и за ето този елемент, като ще правя закръглението визуално. Така, стигна до някакъв размер, който фактически не ми позволява да правя повече неща. И имам моята 3D конструкция, която е готова да бъде направена. И сега ще трябва да се избера с какъв профил ще правя. Ще започна с тръба кръгла, като впоследствие ще направя едно визуално сравнение дали всичко е окей. Така, след като съм направил тази конструкция, той ми казва, че имам някъде нещо неоразмерено. По принцип е хубаво да се потърсят тези неща, неоразмерените, недобре поставените и така нататък. Възли, защото впоследствие ще имаме проблеми при направата на конструкцията, да приемем, че това е нещо, което в момента не е видимо и трудно ще го открия. Трябва да отделям прекалено много време. Така че отивам в заварени конструкции, стартирам Structural Member, избирам си стандарта, избирам си примерно Pipe, избирам си размера, сега ще си избера по-голям размер, който е 21,3 на 2,3, но в последствие ще го променя. Така, правя първо ето тази рамка. След това стартирам нова група. В новата група ще вкарам ето тази,
дъргата, която имаме тук, тази и съответно. Добре, това ще бъде до тук групата ми, а това отпред ще го направя в нова група. Ето така, така, така. Сега тук ще огледаме нещата, малко не са окей, може да се наложи да правим наново. Отказвам се от тази група, направо я изтривам. Не ми се получи, връщам се в предходната и добавям и тази трава. Защото тук се получи някакъв дефект, нова група от ето тази страна. Така, нова група. Сега, когато работим с еднакви елементи, е малко по-добре. Така, нова група. Стартираме нова група. Това са тези... Ако ме пусне, ги правя. Ако не ме пусне, стартирам нова група. По принцип, когато са успоредни, обикновено пуска, за да бъде изработена. И фактически това ми е конструкцията, която имам. Сега, може би трябва да направя и някакво подпиране от тази посока, тъй като се получи доста голяма конструкция. Сега, какво ще направим? Ами ще дадем някакъв материал. Няма да е рубер, ами ще е Marvel Cast Iron, което е стандартно желязо за тръба. Защо го правя това? След малко ще ви покажа как ще проверя какво ми е теглото. Сега тук ми изчезна някакъв елемент. Как се оправя? Ами отивам в редактиране на фьючера, отивам в първа група и му казвам направи тази тръба. Явно съм я посочил и съм я деселектирал. Случват се такива неща, но доброто е, че в момента в който се върна, нещата се поправят. Ако имам вертикални такива елементи, мога да се върна в скицата, да си изчертая една линия от тук, примерно до ето тук някъде, да отида тук и да кажа ето така. Сега това ще ми бъде помощна линия. Ще кажа, че това е по ос хикс и фактически се получи както трябва. Връщам се в Structure Member. Добре, ако имате един тип тръби, да ги правите с един Structure Member, тъй като когато имате много различни Structure Member, сега това няма да ме пусне, ще трябва да създам нова група. Зарязванията, които се получават тук автоматично, не се получават в действителност. Така, направихме тази конструкция. Сега аз ще си включа Back Picture, си спомням, че там се виждаше, и ще погледна към Back. Идеята ми е да се опитам да преценя дебелината на тръбата. Виждате, че е много подобна. Визуално изглеждат еднакви, така че мога да запазя този размер. Фактически аз ще го направя 20 на 1,5. Как става това нещо? Влизаме ето тук. Защо не ме пуска? По принцип трябва да има една скица. Да, не го виждам. Ето тук трябва да отворя. Фактически, ето в тази скица се намира формообразуващата на тръбата. Фактически, когато отида в тази скица и избира редактиране, фактически мога да променям, дори мога да сменя профила. И сега го правя това на 20 мм. Така, 20 по 1,5, по принцип това е достатъчно здрава тръба, кръгла тръба. Всичко ще бъде нарязано и огънато, повечето неща ще бъдат правилно зарязани. Ако има възможност да се пуснат на тръбен лазер, ще получи добър ефект. Т.е. ще бъдат почти точни. Ще скрия и тази линия. И фактически това е моята конструкция за количката ми. Какво остава? Да се направят отстрани
тези елементи, в които ще влезе колелото и ще играят ролята на стъпенка. Как ще го направя това нещо? Ами ще се направя в 3D скицата, ще се върна и ще се направя настрани едно излизане, ще дойде напред и ще... Сега ще го видите практически насам, насам и насам. Като съответно ще трябва да кажа, че това искам да бъде не по Y, а да бъде по ос Х. Сега да видим защо не искам, защото това е се закачило, да. Това е не искам да бъде по Y. Искам да бъде по... да са пауза се тази. Има нещо. Така, продължавам. Това ще го направя по ос Z. Ще го изкарам навън. Ще трябва да направим едно малко размеряване. Задния край. Това нещо ще го направя около... Сега ще го направя 60 мм на по-късен етап, ако е наложително. Ще го променя. Сега тук ще трябва обаче да се съобразя с нулевата точка, тъй като там се намира колелото ми. Как ще стане това нещо? Ще използвам отново помощ на единия. Сложа ето така и ще добавя, че това е по Х. Така. Казах ви, че беше 15-инчово. Към 300 мм беше добре. Сега ще го направя визуално. Това ще го направим малко повече, за да има от предната част да има стъпенка. Така че това ще го направим, да кажем, 600 е много, но да кажем 500. И съответно ще направя още една линия, която ще тръгнем тук. Ще стигнем тук. Да размерим и този елемент. След малко ще проверя дали това е добре. Как ще проверя? Трябва да направя същата схема и от другата страна. Да погледнем в Side View. Да погледнем картинката. Колелото е още по-назад. Фактически трябва да отидем някъде от тук да започнем. Окей, това беше важно. Тези две стъки нямаме. Делта Z ме интересува 260. До ето тук трябва да бъде 260. А това ще дойде малко повече. Да кажем 260 и 260. За 520 ще го направим на 600 мм.
50, който че ви тук ще бъде стъпенката. Така, трябва да направя също и от другата страна, но преди да го направя, ще се скрия картинката и ще използвам помощни линии от ето тук до ето тук. Още една помощна от ето тук. Ето тук. Съответно с хикс. И изчертавам нещата, които са замерени. Така. Това го правим да дадем сам. По ос Z. Фактически основните проблеми настават, когато се опитаме да сглобим по ос Z. Сега ще кажа, че тази линия и ето тази са еднакви. Ще кажа, че тази отива тук. Още една линия ще ми трябва, след малко ще ги поправя. Така, това е по хикс. Ще направим малко закръгление, което няма да е толкова голямо. 60 избрахме, да кажем 30 мм. Които обаче може да се окажат т.е. да се окаже малко, малък размер. Така, приключвам с скицата. Сега тук мога да използвам същата тръба или по-малък размер. Аз ще използвам същата тръба. В някакъв момент може да се окаже, че трябва да я разширят този размер, тъй като в момента, в който сложа тръбата, тук са 20 мм, тук са 20 и средата ще станат към 40, може да се наложи да разширя, но това ще го направя, т.е. винаги мога да се върна и да го оправя. Стартирам си нова група, посочвам ето тук, тук, не трябва да се бърза, компютъра, ако е бавен, трябва да се изчаква. Защото може да кликне върху някоя друга тръба. Не, че е проблем. Изобщо даже не е проблем. Така, сега ще стартирам нова група за тази и също положната. И фактически тук може да се оформи някаква стъпенка, която може да бъде от някаква тънка ламарина и да се получи този ефект. Тук ще се постави по една планка, която ще стърчи надолу и фактически колелото ще се закрепи към тази рамка. Ами, това е фактически моята конструкция. Сега ще скрия скицата, ще запазя шасито и ще стартирам една нова фактически ново асембли, което ще вкарам тази конструкция. Make assembly from path. Слагам нещата ОК. И ще вмъкна и колелото. По колелото имам още работа, но така. Ще изписвам колело. Отварям го и го слагам някъде в пространството. Идеята ми е да погледна дали имам нужда да разширя. И ето така. Сега аз имам една ос, която се намира ето тук, ако се спомнете, която остана, Axis, и мога да кажа тази ос с ето тук има още една ос, която мога да открия, примерно в външната гума със сигурност има, защото там скопирах, и мога да кажа, че искам тези две оси да съвпаднат и по този начин да преценя колелото ми навън, навътре. Де факто ще трябва да го преместя ето така и установявам, че трябва да разширя поне с едни
около 20 мм тази рамка. Но нека да запишем. Ще наречем ремарки. Хубавото на всички тези подготвителни неща е, че сега си отварям това шаси, отивам си в 3D скицата и тук добавяме ни 20 мм. Сега ще трябва да обновя нещата. Обнови се и се връщам в ето тук. И вече виждам, че нещата са ни горе-долу добре. Ще трябва да се създам някаква планка от една страна, от другата страна планка. Трябва да се довърша колелото и имам да правя няколко неща. Вътре какво имам да правя? Тук пропуснах. Трябваше да направя няколко крепване на пода, поне на две места. Но най-важното нещо, което пък искам да ви кажа в самия край на това упражнение, да видим какво е теглото на това ремарке до този момент. Само рамката. Как става? Тук имаме File Properties. Когато отидем там, ето тук имаме един таб Custom. Извинявам се. От тук можем да изберем... По принцип, ето тук трябваше да излезе Wave. Но не ме пуска. Само да видим дали ще мога да направя това. Тук. Ето е масата, да. Значи в момента това е в грамове и е някъде около 8 кг. Което е добре. И това е ползата на базата на геометрията на зададения материал, който избрах. Мога да изчисля какво е теглото на тази конструкция. Сега трябва да добавим заварянето, добавянето на още 2-3 тръби. Плюс това ще трябва да направи седалката да оформим по някакъв начин, ще трябва да добавим нова ламарина. Имаме други елементи, които ще добавим, но в крайна сметка това е резултата от днешното упражнение. Завъртам го. Следващото упражнение ще направя surface обвивка. Това ще направя това пластмасово, което ми трябва. Сега тук имам остри ръбове, което обаче няма да коментираме.